Пичка ти майчина, почна да вали. Почна да вали. Тук ще запремем за малко да видим какво ще се случи. Много интересно. Още не го даваха да вали. Някакъв облак явно. Така ще спреме за малко само да поотмине. Как се вика? Спираме и камерата. Така. Едната камера я спряхме. Виждате какъв дъчвали в момента. Явно някакъв облак минава. Така че ще зачакаме малко. Колегата бръмчи. Няма никакъв проблем. Сега ще отмине. По принцип бързо отминава. Но лошото е, че асфалта се намокри и трябва много да внимаваме. Трябва много да се внимава. Ще да чакаме 10 минути сигурно. И ще отмине. Няма